Международната изложба за лозарство и винарство Винария 2010 тази година стартира малко нестандартно. Откриването стана в неделя 14 март и продължи до 17 март в сряда в панаирните палати 7, 10 и 11 и прилежащите открити площи. Във винарският бранш се налага нов стил, нов начин за правене на виното, в който се комбинират традициите и новите технологии. Това заяви пред нашата камера и микрофон господин Росен Даскалов, управител на Винала АД, град Ловеч. От кога ръководната от вас фирма е на българския пазар и кое наложи да се занимавате точно с този вид производство? Фирмата е създадена през далечната 1947 година като фирма-производител на алкохолни напитки, държавен монопол. От 90-та година е частна собственост и през всичките тези години се занимава с производството на вино и алкохолни напитки. И на тази винария ние предлагаме действително цяла гама нови асортименти. Това са асортименти бели и червени вина и специални ракии. Безспорно, за производството на добро и качествено вино от голямо значение е суровината, в случая грозето. Вие само на собствени лозови масиви ли разчитате или стимулирате и частни производители на лозя? Този въпрос за нас е изключително важен, защото суровината е определяща за качеството на продукта. В тази връзка ние имаме 2000 декара собствени насаждения в региона около град Ловеч. Разположени са на няколко площадки. Целогодишно се грижим за тези лозя. Имаме специалисти, техника, която се занимават само с това. Извън това купуваме и грозде от цялата страна на база на договори, на база на това какъв интерес имаме към определени сортове и количества. Спор няма, че във вашия бизнес има няколко форми за привличане на клиенти. Клиента води клиент, добра дистрибуционна мрежа или добър маркетинг и реклама. На коя от трите форми залагате или трите са еднакво важни за вас? Аз определено мога да кажа, че всички форми са изключително важни. Ние не подценяваме нито една страна от възможността да предлагаме нашата продукция на клиенти, които не разделяме на малки и големи, на важни и маловажни. За нас всеки един клиент е изключително важен. Конкуренцията е тази, която ни стимулира, тази, която ни държи будни, която ни кара да мислим, която ни кара да работим за по-високо качество, за по-голямо разнообразие. Перото износ е от изключително важно значение за всяка уважаваща себе си фирма. Вие изнасяте ли извън държавата и в частност в Европейския съюз от вашите вина и високоалкохолни напитки? Ние работим преди всичко за износ. Образно мога да разделя така нещата. Около 15% от нашата продукция продаваме в България. Всичко останало продаваме в страни като Полша, Русия, Съединените щати, Япония, Швеция, Германия. Какви са приоритетите ви през следващите години и на какво ще заложите, за да увеличите своя асортимент и своите връзки с света изобщо? Ние залагаме на първо място на хората. Екипа за нас е от изключително важно значение. Аз лично разчитам много на младите хора. Има такива сред нас и те са тези, които ще ни водят към по-добро качество, към нови асортименти, към разнообразие
и те са тези, които надявам се, че ще водят борба за постигане на все по-големи приоритети. И като последен въпрос искам да ви попитам, тъй като сте дългогодишен участник в винариите изобщо, какво мислите за тази годишната винария и организацията като цяло? Моето виждане по отношение на провеждането на този форум е категорично положително. Ние трябва да имаме такъв форум, за да доказваме не само на себе си, а и на света, на когото се опитваме да продаваме нашите продукти, че в България има такъв бизнес, такова производство, което води началото си от столетия. Oh,